Здрасти, има точно 10 седмици до пробния ми изпит в Медицински университет София. Съответно, трябва малко да се напъна, така че може да проследите моя прогрес в ученето по химия и по биология. Първо ще си пусна едно кафе. До сега бях на една страхотна тренировка за набирания. Планът за днес е много интересен. Първо имам да си преговоря генетичен апарат на клетката ядро, както и тъпите методи за изучаване на клетката. Да, за изучаване на клетката. И после имам урок по биология, което е чудесно. Ще взема нов материал и после преминаваме на химията. Къде ще учи? Вероятно тук ще учи химия. Надявам се нашите да не пречат. Хубаво е, че и двата урока са от 11 клас. Много хора в ден днешен, особено ако са 11-10 клас, не знаят как да се ориентират по конспекта им, което е доста травматично. Аз го правих също, с това давам безплатна информация. Това, особено когато са смесени темите. Примерно, когато имаме тема, подобна на... Ето тук имаме хромозоми, компактни хромозоми, хроматиди, центромер, хромозомен набор, те ги искат от 9 клас. Това, че в учебника има такава тема в 11 клас, не значи, че вие трябва да я четете и да я помните. Не ви трябва. Аз много дълго време го правих, независимо, че пише от 9 клас, аз чета 9 клас и после продължавам и до 11 клас, да си го дочитам. Не ме разбирайте погрешно, не че е лошо да знаете някакви неща, но понякога, особено в 11 клас учебника на педагог, който е за София, понякога пишат някакви неща, дето изобщо не ни касаят, може и малко да не са верни понякога. Но идеята ми е, че за късъка, за София, не четете допълнителна информация. Нашата дейност пък е на другата страница. Моята де. Вие може да си правите каквото си искате. Хоп. Ето ги двете теми. 11 клас, интерфазно ядро, ядрена убивка, ядърце и схема за структурата му. Само ядърцето не съм го взимала напълно, защото исках да си го преговоря специфично днес. И методи за изследване на клетката съм го чела, помня го и от урока горе-долу, така че е 50-50. Приключих си темата, падна ми се, аз си го избрах, да. Генетичен апарат на клетката. Интерфазно ядро. Брой, форма, големина и разположение. Започнах с... Даже сега ще ви отворя учебника, за да мога да направя по-бързи референции. Винаги, когато напишете тема, си я проверяйте след това и си правете анотации, и се сетете какво. Не го оставите просто те, защото
Няма никакъв смисъл иначе да го пишете. Yeah. There we go. Даже ако имам някакъв различен цвят химикал, че пишеш ли, бе? Охо! Тук съм започнал. Генетичният апарат. Ядро. Тук имаме генетичният апарат на еукариотните клетки и ядрото. Добре. Е клетъчна структура, която се е обособила като собствен компартмент в хода на еволюцията. Аз бих добавила е тук сложна, защото тук ни го слагат. В ядрото генетичният материал ДНК е надежно защитен от биохимични процеси, протичащи в цитоплазмата. Основната му функция е съхраняването на генетичната програма на клетката ДНК, както и отделянето ѝ от цитоплазмата. Тук бих добавила заради непрекъснато протичащите биохим процеси. Жизненият цикъл на клетката и ядрото претърпява сложни промени. Затова се приема, че той има две морфологично-функционални състояния. Според етапа, в който клетката се намира, от жизнения си цикъл, генетичният апарат се разглежда като две възможни тук съм написал физиологичния, то е морфофункционални структури. Тук е състояние, така че го приемем състояние. И тук пишем защо се разглежда. Тук липсва. Тук ще напишем защо. И тук ни казват, че защото в жизнения си цикъл клетката претърпява промени. Добре. Интерфазното ядро преди клетката да се дели и хроматин по време на клетъчното делене. Това е много ясно. Браво! Първо започваме за интерфазното ядро. Като правило, клетките имат по едно ядро, но има и клетки с 2, 3 или много ядра. Аз съм написала генетичният апарат в зародишните клетки и клетките с кубична цилиндрична и тънна структура имат само по един брой ядро. Това всъщност не е вярно, защото съм се опитала да копирам каква е формата на самите клетки. Това е това изречение. Това не е вярно. Така че тук го заграждаме. И тук пишем генетичният апарат в еукариотни е равно на 1. Има и клетки като скелетната мускулна тъкан, скелетните мускулни клетки, които имат повече от едно ядро. Айде дай пример. 1, 2, 3, така. Я да прочетем. Формата на ядрото най-често е сферична или липсовидна. Обикновено сферично ядро имат ембрионалните клетки и всички клетки са от диаметрична форма. Ето тази думичка искам много да я запомня, защото е много хубава. Извод диаметрична форма. Май беше по-хубаво с жълто, но нищо. Я да видим. В еукариотните клетки ядрото най-често е с сферична или липсовидна форма. При удължени клетки, подобно на скелетните мускулни, е с елипсовидна форма. Има и специфични клетки, като гранулоцитите, вид лимфоцити, ето тук, сетила съм се, които имат сегментирано ядро, бобовидно или разчленено. Сега ще питате кое, ето е бобовидното ядро между другото. Ето базофил има бобовидно ядро, а пък може да видим тук, че
Примерно еозинофила има сегментирано ядро. Бобовидно, разклонено. Да, тук много добре съм се справил, браво. Ядрото е най-голямата клетъчна структура. Това е хубаво да го кажа. Клетките на бозайниците варира от 11 до 22 микрометра. Браво, как съм се сетила. И добре, взема 10% от клетъчния обем. Аз не мисля, че се сета, затова по-добре да не го... Добре. Не знаете. По-добре да си зуб. Така. Разположението на ядрото е специфично за различните видове клетки. Недиференцираните ембрионални клетки, ядрото обикновено взема центъра на клетката, като процеса на диференциране то променя своето място. В масните клетки ядрото е разположено периферно. В клетките на черния питъл той е близо до базалната част на клетката. Аз съм написала нещо подобно, само че изобщо не съм се сетила, че дават пример за адипозните клетки. Аз съм казала, разположението му най-често е централно в ембрионалните клетки или клетките с геометрични форми. Мале колко ги обичам тя геометрични форми, човек. Изодиаметрични форми. Аз пък съм дала пример с растителната клетка. При растителните клетки ядрото е изнесено в периферията заради наличието на централна вакуола. А пък при тънкочревния епител ядрото е изнесено към основата на клетката. Да. И съм казала, има три основни... В интравазното ядро се разглеждат следните структурни части: ядрена обвивка, нуклеоплазма, хроматин и ядърце. Ето тук трябва да напишем хроматин. Тук не че е лошо, просто не ми трябва, защото ние после говорим за ядрената обвивка и чак тогава става дума. Всъщност аз не съм убедена... Да. Значи, това изобщо не ми трябва. До тук ми е темата. Ок. Дайте сега да видим как ще би прозвучало, ако беше нормална тема. Генетичният апарат ядро в еукариотните клетки е сложна клетъчна структура. Основната му функция е да съхранява генетичната програма на клетката, ДНК, както и да я отделя от цитоплазмата заради непрекъснато протичащите биохимични процеси. Тъй като клетката търпи по време на жизнения си цикъл множество промени, според етапа, в който се намира, се разглеждат две морфологично-функционални състояния: интерфазно ядро и хроматин. Генетичният апарат в еукариотните клетки основно е един по правило, само че има клетки с 1, 2, 3. Ядрото е най-голямата клетъчна структура, като приема големина от 1 до 22 микрометра и заема 10% от клетъчния обем. Уау. Да, това са ми анотациите. Ами доста добра тема. Щом това съм го учила вчера и помня 90... Айде, примерно 80% от нещата, това значи, че добре съм се справила. Приключих си първия блок за учене около 40 минути, така че сега ще почина малко. Ядърцето ми е много странна тема, може би защото на мен самото клетъчно деление ми е слаба тема.
И като ми обясняват за тия ядрецови организатори, тия глупости малко... Какво беше той? Да, ядрецов организатор. Но смятам, че ще го оправя. Ако не го разбера, просто ще ми го обяснят отново. It's not that deep, really. Тук съм много. Сега ще се опитам... Пак аз го видях. Сега ще се опитам да прекопирам схемата, която без да искам видях. И ще го препрочета отново. Ще се опитам да си направя някаква мисловна карта, защото за момента не го разбирам поне. И чак тогава ще премина към ядрена обвивка и нуклеоплазма, защото аз наистина не го разбирам, което значи, че няма как да го разпиша. Първо нека затворим тук. Да видим сега. Добре. Направила съм схемата на обратно значение. Сега ще пробвам, но не, няма да го така.
Да, какво искам да кажа с тази странен mind map? Принципно винаги, когато правите мисловна карта на нещо, което не разбирате, винаги първоначално ще е много объркана, така че не се чувствайте по зле, че е объркана. Примерно за белтъци мога да направя много хубаво, защото аз съм правила 3 или 4 вече и знам как трябва да изглежда. Но това, което се опитва да изрази тази мисловна карта е, че ядрецето, първо какво е? То е компактна структура. Даже би го заградила, че. В основата си е компактна структура, която се намира в почти всички еукариотни клетки. При размерът ти варира, само че при едноклетъчни има значителен размер. И в еукариотите е няколко десетки. Структурата й под микроскоп на ядрецето се състои от фибриларна и гранулирана. Фибриларната се състои от синтезиращите се рибозомни РНК молекули и гените за тях. А пък в гранулираната има рибонуклеопротеидни надмолекулни комплекси, които представляват зреещи рибозомни частици. Те се образуват от рибозомната РНК и рибозомните белтъци, които са дошли от цитоплазмата. Основната функция на ядрецето е образуване на рибозомните частици през интерфазата. Самото ядрце пък се образува от части на хромозоми 13, 14, 15, 21 и 22, които имат вторично прищъпване. В тях са се локализирали гените за рибозомната РНК, като са множествено повторени в ДНК. И по време на метафазата, тези метафазни хромозоми образуват тъй наречения ядърцев организатор. Всяко ядърце се образува от 10 хромозоми, които се подреждат в компактна структура и образуват ядърцето. При клетъчното делене той изчезва заради компактизацията на хроматина и при края на деленето отново се появява, новообразува се. Това е за ядърцето. Сега ще разгледам другите неща и се опитам да прекопирам този текст на тема. Ще видя как ще се справя. Имам около 1 час, в който да си преговоря нуклеоплазма, ядрена обвивка, да разпиша тема за тъпото ядърце, да видя 2-3 думи за тъпите методи за изследване на клетката, както и имам една част, в която съм много сигурна, но все пак не е лошо да я препочита, може точното и да ми даде. Взехме метаболизъм, общи характеристики. Имам една много зловеща схема на катаболизма, която дори не съм си я представила. Имам една много зловеща схема, която трябва да я повторя 10 пъти. Тъй, че препочитам, изкачам на метаболизма, после пиша тема за ядрената обвивка, пиша тема за ядърце, почивам и ако ми остане време, повтарям схеми и глупости. Надявам се да не ми го даде той, защото реално ние не сме взели още цикъла на Крепс, не сме взели гликолиза. Съответно, няма смисъл да ми го даде, но... Абе ще ми го даде майка му тъпо. Тъй, че продължаваме дейността.
Минах катаболизма. В смисъл, не го минах си метаболизма основни характеристики. И тъй като не съм яла от 7 сутринта, а сега е прилично 11 часа, ще направим бързи яйца. Принципно ям към 4 яйца, но определено са доста по-големи, защото тия са доста мънички. Бъда честна, на мен ако не ви се яде по-скоро жълтъка, отколкото бълтъка. За ваша информация, течните бълтъци са много скъпи. Не може да искаш 10 лева за бълтъци, съжалявам. Суроватката не струва толкова. В смисъл, суроватката е 50 лева за килограм, което значи, че на 25 грама е нещо като по-малко от левче, примерно, или левче и нещо, не знам. Не ми е сила математиката. Но пак е много по-евтино от 1 литър белтъци за 10 лева, човек. Ужас. Та, яйцата ми са готови, ще ги подложа с малко скир. Сега е 11:20, което значи, че имам около... Баща ми каза, че ще ме закара, така че имам доста време, имам около 40 минути. Полиоли. Много ми е смешно, защото това се нарича флав дропове за всеки, който не се занимава с фитнес. Реално е просто капчици с вкус, в смисъл сложили са някакъв тип сложили са някакъв тип ароматизатор и посладител, съответно най-често еритритол слагат в маслен разтвор, доколкото виждам, и ти дава вкус на скира. Моето лично е много тематично. Baked apple with cinnamon flavor. Интересното за тези вещества е, че те са полиоли. Защото просто фактът, че са полиоли и защо са сладки полиолите, защото имат хидроксилна група, която придава сладост. Подобни вещества са гликолът, който не е много добре да го пием. Интересен факт защо слагат. Принципно антифризът е безцветна течност, само че за хората да не пият антифриз, защото мирише и има слада вкус, те го отцветяват в неприятни цветове. Принципно човекът, психиката му, когато нещо е отцветено в неестествен цвят, по принцип не трябва да го приемаме. Мисля, психиката ни така работи. И така за това, че това е полиол, т.е. е поливалентен алкохол. Не знам точно какво е, защото ми е изтрито съдържанието. Щеше да ми е интересно точно какво е. Ами, we'll never know. Най-често е еритритол. Просто е добър подсладител, ефтина.
Не мога да кажа, че на някого му трябва подсладител, но аз лично съм много чувствителна на глюкоза. И когато ям нещо сладко като торта, просто ми става лоу-ки лошо. И затова напълно съм се обърнала към изкуствените подсладители. Много добре се чувствам от тях. It's not that deep, really. За жалост няма да успея да си довърша и да си напиша темите. Просто малко време не си пресених времето, направих доста голяма почивка с тия яйца. But it's fine. Повторих 1000 пъти схема. Смятам, че ще се справя. Все пак това е 2 теми са. Надявам се да не ми даде да разписвам тема за методите, защото ще оставя празен лист. Не, няма. Помня някакви неща. Но изобщо не съм се задълбочавал. Да, приготвяме се вече. Това са нужните материали за дейността. Да, приготвяме се. Това са нужните материали за дейността. Добре. Падна ми се тема, която не бях преговорила. Това беше цитоскелет. Не се справих добре, признавам си. Затова ще преговоря нея. Ще преговоря 8 клас, защото аз така ги некам. Като цяло ще продължа към химията, където неорганична химия и хилогенопроизводни. Ще видя колко време ми остава, защото имах 2 часа биология и в момента главата ми е гръмнала. Но ще видим какво ще направя. Надявам се много.